Георгиев в лицето на господин Петков като заместник-председател на политическа партия АБВ и като председател на предизборния щаб за това, че издигнаха и подкрепиха моята кандидатура. Опитах се да бъда максимално кратък и ясен с целите и задачите, които преследваме, без да пиша с 16 листа, а в 6 реда упоменах каква е нашата цел. И отново искам да кажа, че действително мястото на АБВ е там, където се решават проблемите на хората в местната администрация и затова аз съм се ангажирал с тяхната подкрепа, с тяхното доверие да защитавам интересите на местните хора, които се намират в община Смолян. Това е, благодаря. Само да добавя, че сме тук с господин Белемезов и с господин Кадиев, разбира се, за да сме политическите гаранти на ангажиментите, които господин Трендафилов, съветниците ни с бюлетина номер 17 и всичките ни кандидати в региона поемат. Нашата воля е гражданите да знаят, че те имат гръб, имат политическа подкрепа, имат хора до себе си.